Да ви се представя, казвам се Юлиан Димитров Митов, на 35 години съм от град Благоевград. Вече 6 години и половина съм на количка от 2007 година. Трета година тренирам баскетбол на колички в град София, като преди това до 8 клас съм тренирал баскетбол тук в 6-то основно училище и после в школата, в интерната в Благоевград. С този филм искам да ви покажа как хората не трябва да се затварят в себе си и да не ги е срам да се показват пред обществото, да са равни с всички останали. Както ви казах, вече трета година тренирам баскетбол на колички в град София, баскетболен клуб Ротара клуб София Балкан.
най-лесно човек да се затвори вътре в себе си и в къщи между четири стени и да не се показва навън и да не се вижда с хора, нито да излиза да се разхожда, нито нищо. Аз това нещо не го приех. В началото верно е на всеки човек сполетял го травма. Е трудно, но човек трябва да има дух и желание да се изправи и да продължи напред и да се бори с всичко. Катастрофата стана 2007 година. Откривахме риболовния сезон. Май месец беше. Дата 26 срещу 27 мисля, че беше. Да. И на връщането едно зайче ми излезе на път и аз се подлагах да го сгаза и така колата ми поднесе през бордюра, обърна се и нищо не помня, вече съм изфърхнал и през прозореца и до там. Събудих се с очи, отворих очи и гледам звездите над мен. Операцията ми беше много тежка. 7 часа ми беше операцията. Те, докторите, едва са ми изглобили там прешените на парчета. Имах поставени метални стабилизиращи скоби на гръбначния стълб на прешените, които след втората година започваха да ме опъват. Моят организъм сигурно започна да ги свърля. Не ги прие. И се пренудих отново да отида да си сваля стабилизацията от гръбначния стълб. Тогава си направих пълни изследвания, ядрено-магнитни цветни резонанси, които за мое нещастие, за съжаление, показаха недобри резултати. Тогава се затворих много силно в себе си, в къщи не излизах, не исках да чувам никой, не искам да виждам никой. Докторите не ми даваха никакви надежди, ми казаха надали ще постигна нещо повече от това, дето съм постигнал за тия 2 години. Това, разбира се, за мен беше направо смазващо. Просто човек няма как да ви го опиша, а то само хора в моето положение знаят как се чувства човек в такъв момент. Но не това е най-важното, разбира се. Важното е човек да не губи надежда никога и винаги трябва да намери сили да се изправи и да продължи напред, както аз направих. 2 години после, след травмата, се борих вкъщи. Всеки ден тренировки, рехабилитация, да се изправя на крака. Благодаря на моите рехабилитатори, които ми помогнаха. Благодаря на всички мои близки, родини и приятели, които не са ме оставили сам и ми помагат все още. Но само волята и силният дух ми дадоха сили и баскетбола да се изправя отново и да излеза с горе вдигната глава и така. Не знам, може би, защото едно време изградих такъв спортен дух, спортна дисциплина. До 8-ми клас съм тренирал баскетбол. Причината, която беше да преключа с баскетбола, е, че на времето получих измръзване на ръцете. Диагноза ангионевроза се води. Посинелах и ми ръцете и ми измръзваха страшно много. Поради тази причина аз приключих и се отказах от баскетбола. Впоследствие, ето, съдбата ми го поднася отново, въпреки че съм на количка, реших да се занимавам с баскетбол. И така, гледах по телевизията предаването на Иван и Андрей, шоуто на Иван и Андрей, и видях двама от моите съотборници вече, които беха на гости поканени в шоуто и разказаха за този баскетболен отбор.
така се реших. Писах на администраторите и създателите на Facebook страницата на отбора. Те ми отговориха, поканиха ме на един демонстративен матч в София, в НСА, в който участваха нашия баскетболен отбор и други баскетболисти от Сърбия. Та така отидох на тази демонстративна среща, запознах се с отбора, с треньора, разказах накратко за мен и разказах, че искам да тренирам и да се занимавам с спорт. Те, разбира се, не веднага ми отговориха, казаха, че трябва да го мисля това предложение, защото аз живея в Благоевград, пък да пътувам до София. Но, за мое щастие, след една седмица ми се обадиха и ме поканиха и ми гласуваха доверие, вече трета година, да пътувам и да хода, да посещавам тренировъчните занятия в София. В началото ми беше много трудно, защото постоянно заангажирах някакви мои приятели да ми извозят до София. Обада се на този приятел, айде да му откараш, обада се на другия приятел. Значи, още в началото на самата седмица почвах да звънях телефони, да набирам кой е свободен, кой не е свободен, братя, бащи и така, който може и който, разбира се, е искал, винаги са ми помагали, за което едно огромно благодарство. След като се свързах с администраторите и те ми гласуваха доверие да тренирам, се реших да си купа автомобил, с който да пътувам, да се извозвам до София на тренировки. Взех да се роба по интернет, прибра се, намерих си автомобил, автоматик, прибра се брат ми от чужбина, за което огромно му благодаря, даде ми парички да си закупа автомобил и така си реших проблема вече с дори и с приятелите да не ги заангажирам да ми извозват те до София, а аз сам, защото имам книжка, шофьорска книжка имам, а аз сам да си извозвам, защото човек, когато има желание, всичко може да постигне. Моя съотборник и капитан на отбора Борис Томов ми помогна и се свърза там с хората, които монтират ръчките за хора с увреждания да могат да карат такива автомобили, за което и на борето му благодаря, едно голямо благодарство. Едно огромно благодарство, че ми помогна и че ми подари тази ръчка. Дори той тогава няма да го забравя никога. Той служени човека и ми казва: отиваш там в този сервиз, оставаш колата, монтира ти ръчката и така, всичко съм оправил, всичко съм платил. Аз боря, бе, така не става, не може, нали, защо така вместо, нали, вместо аз да ти направя подарък, ти си оженил. И той ми каза: виж сега какво, Юли, сега аз съм ти помогнал, утрешния ден ти ще помогнеш на някой друг. Казвам се Борис Томов и съм капитан на Ротари Балкан София. Юли е най-добрият играч от нас всички и това си личи. Самата игра, самата тренировка, има страхотна ръка, много добре стреля. Ники е след него като стрелец, Иво, аз самия съм трети, четвърти по някой път. Отбора го създавахме преди 5 години. Юли сек, много съм утвърден, защото идва един път седмица от Благоевград, взима едно момче от Перник, играят, след което се връщат пак Перник-Благоевград, което е доста път. Благодаря на приятелите от Ротари клуб, те поемат този път, но е съществена разход. Има още едно момче от Благоевград, което се казва Тодор,
искаме да го приобщим и него към отбора. А най-добре ще се направи отбор и в Благоевград да има. Тъй като, за съжаление, има много хора на инвалидни колички навсякъде по България. Но всичко това е въпрос на помощ от страна на спонсори, на хора, които искат да помогнат на хора в нашето положение. А и сами вие виждате, че страхотно динамична е самата игра. Много напрегната е тренировката, има и състезателен елемент. Ходихме по състезания 2-3 пъти в чужбина, излизахме. Все още сме много далеч от класата на другите отбори, но с надежда, че в един момент ще ги стигнем. Разчитаме много и на млади хора, които са станали нещо, някаква травма или така са родени с някаква мала формация, да идват да попълват отбора, защото, за съжаление, то, което е станало, е станало. В един момент това е... Има момент, в който се откъсваш от всичко, от ежедневието, за да бъдеш това, което си като човек. Много може да се говори за нас, въобще за хората от този отбор. Пример е и Светлио. Светлио е с квадри пареза, пареза на, и на краката и на ръцете, бори се наравно с нас. Всеки един има, достига върхове, които не е знал, че може да достигне, но на практика ги прави. Благодаря ви, но трябва да влизам да играя. Благодаря. Това е единственият състезател в България по всички видове спорт, който пътува 120 км в една посока, за да дойде да тренира. Води едно момче от Перник, връща го и се прибира. Такова нещо няма. Аз не съм виждал такъв случай друг. Освен това, той е един от най-перспективните и не бих искал да ги подреждам по сила и по качество, но той е един от най-добрите ми играчи и според мен има бъдеще това момче. Духа, който носи той, бих искал всеки здрав човек да има такъв дух, какъвто има той. Какво друго? Невероятен характер е. Аз съм с тази идея, също така и нашия отбор, за да направим трети, дори четвърти отбор в България, за Югозападна България. По този начин искаме да изкараме всички хора, затворили се в себе си в своите си жилища, навън да излизат да спортуват, защото знам, че има много млади хора и много желаещи хора, които искат да се занимават с даден вид спорт. Не е задължително да е баскетбол. Искам да направя едно обращение към всички мои съграждани и всички здрави хора, които могат и изявяват желание по някакъв начин да помагат. Ако човек сам не се сблъска, ако човек сам не тръгне да си гони нещата и да тръгне по общини и по най-различни дадени институции, моят случай дори беше такъв, че социалните работници дори веднъж не дойдеха вкъщи да ме видят и да кажат, нали, аджеба, дайте да го видим това лице, кое е Юлиан Митов. Аз сам започнах да се оправям, да хода по общини и по институции и да си търся правата. Ето сега, примерно, съм си подал документите, молба към кмета и общинския съвет за еднократна финансова помощ за 2014 година, която, ако добрат, за мен ще ми помогне да посещавам повече пъти тренировъчни занятия в град София. За моя отбор тренира 3 пъти в седмицата, аз посещавам тренировки веднъж в седмицата, за което ми заплаща отбора, дори въобще не знам как се справят вече. За жалост почина нашия президент, лека му пръст. Плащаха ми за 2 пъти в седмицата, сега вече от една година и нещо тренирам по един път в седмицата. И така, надявам се нашия кмет, господин Камбитов и общинския съвет ще стигнат до някакво решение,
и ще ми помогнат.